Здравейте! Днеска ще ходим на поход. Къде? Бай Кръсто. Значи сега сме се разбрали вече с момчетата, 9:30 сутринта е. Влязоха вътре до магазина, качваме се в най-бавното БМВ на света и тръгваме към хижа Бай Кръстю. И двамата сте глупави. Ти на щастите, бе. Моля, спреш на зелено, докато премигва, бе, брат. Така се чувствам по-комфортно, бе. Така направо, като седем му налекнем шамарите. Hi. Окей. Оператор ще яде бой след малко. Oh my god! Even though they were... Oh my god! Да, те постоянно ми пишат така, бе, кажи някой вид ми пише. Кажи някоя смешка, брат. Викам, пишат? Брат, пишат ме такива, на лайв съм примерно и почва, брат, кажи някоя смешка. Са, брат, сей да измисля. Wait a minute! Who are you? Ще снимаме влог как ги тепаме. Очаквайте влог как биеме хора от гръцка му. Със. Добре, че няма сняг, че сме следни гуми. Гледай как духа. Хридка, знаеш, че сме следни гуми. Топ. Дай да покарам нагоре малко. Крисо Рейсинг, Крисо Рейсинг. Отварям джама за малко. Тотално се отваря. В рамките на 24 часа ще ми едеш кура. Бат, тук ако падне някое дърво, надай си баро. То не е толкова, не е толкова студено, ама тук духа като 0,8 в Леймбас. Не бе, много духа, наистина, това направо не е сериозно. Сега идваме до църквата. По традиция всеки път преди да се качваме нагоре, хваляме по същичка, молиме се малко и вече тръгваме нагоре. Днес ще се молим и да не умрем от някое паднало дърво, най-вероятно. Защото наистина вятър е отвратителен. Вчера имаше новина, че някаква жена е починала от паднало дърво върху колата й. И се надяваме и ние да не сме някакъв такъв случай. Така че сега вътре от църквата ще видите. Това не го знаех. Васил Левски тук е провеждал революционни комунитети от София и околните села. Бас якото. Това е сега за първи път го виждам, а тук идвам сигурно за 20 път. Толкова и гледам. Ало? На мен е пределно ясно, че аз не съм ярък пример в социалните мрежи на държание, което трябва да поддържавате. Но гледам всяка събота и неделя да идвам тук на поход и да ходим до църквата, малко или много да се молиш за това, за което ти самия вярваш и това, което е окей за теб. Лошото, което е обаче, тук идваме от супер много време и много рядко виждаме такива млади хора като мен, като моите приятели, като нашия оператор. Не мога да разбера какво е това. В смисъл, виждам сторите от дискотеки, но не виждам сторите от планини. Елате, разходете се днеска. Да, малко е ветровито, но на никой не му пречи да дойде да направи една разходка. Тук ще се почувствам много по-добре и по-различен начин, отколкото в дискотеката на лято с алкохол. Вземете си една водичка, елате, разходете се и просто усетете природата. Бате, вижте природата как се работа. Падало дърво, да не паде само още някой чище, бе майка. Много лудите с тия дървета, бе. Между другото, не знам дали ще се чуе на микрофона или дори изобщо не ще се чуе на микрофона, но вятър е отвратителен. Въпреки че е топло, не е студено. Ама, този вятър не е малко пресителен, даже преди малко се щупи едно дърво. Чухме го, гръмна като 335-ицата на христката бушага. Хей, бейби, с Богом! Аз не те заслужавам! Монка, що ми беше? Няма те опитвам повече, обещавам! Ела тук да ти ям газа! Гледай, всички са на дистанция от мене! Само камера мене не се притеснява! Ма той си е такъв мръсник!
камерамана! Бате, гледай как се щупи от това дърво, бе! Майко, направо ме е страх, заклем се. Брат, ти уци това дърво. Падак ломи. Брат, то ме риши на дърво, брат. Да. Скоро е. Е, това къде се чува това? Леле, майко. Не бе, пичо, само си представете колко е голямо това, ако падне върху някой. Между добре, че ходихме в църквата. А това значи наистина мога да сега. Да бе, сега се щупи. Ако не бяха ходили до църквата, Не бехме ако ходили не до бяха църквата, ходили до щехме сме църквата, тук щехме нека. сме някъде тук. Има Господа, знаете. Давайте. Много се състояхме. Давайте, че много се състояхме. Да инфлуенсваме малко. Дай трябва бачка, бе. За мен е почен ден. Здравейте. Ето, виждате ли, тук идват хора на години, а вие, малки пръдовци, седите у вас и си играете на телефоните и не смеете да мръднете от дивана да не настинете бати шматки. О, не, камера скрива, никога не се вижда. Аз не обичам да се показвам пред камерата, бе. Не ме снимай повече. Ще щупат този телевизор. Давай да разведа. Ох, не дейна снимай. Мати педалската работа. Той ме накара. Ето. А той ми показа как да застава. Добре. Значи тук вече почваме по-гадната пътечка. По-гадната част от маршрута. Като цяло не ни остава още много. Имаме около 10 на минути таван. Просто тук е хлъзга вокално с корен, камън. Здравейте. И е по-гадно за катерна. Тук почти всеки път се спъвам и падам. Дано този път да не е чисто зеленацо, ще стана на пастет, бате. Обърках пътя, много съм тъп. Сако. Падна. Паднах, да. Абе, брат, накъде път такова, май обърках пътеката. Да бе, ама ние бяхме след тебе, след като ми свири, брат. Аз ти свирих. По това си ходя на лифта, нали? Не отбивам отстрани на лифта. Да бе, на тука сме. Добре. Ето стигнахме вече. Това е Кристо. Мога ли са ми краката да пресени, че ще има сняг. То нормално да има са пак планина. И сега е тук на лошчетата. Ево е, Симеон вече се прави там на някакъв отег. Добре. Кажи някое слово сега, докато тренираш. О, шипка. Те две моите дружини, как прохода врага. Горските долини трябва да повтарят по бое времето. Пристъпи ужасно 12 път. Гърсти орди лазят по урвата дива. И те я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни, сочи върха пак и вика търчат. Там са раите. Пак. Ляв, дес. Пак. Шеф. Пак. Ляв. Десен, ляво по шеф. Пак. Пак. Ляв, десен, ляв, десен. Чак се взех въобще да скача. Сега си. Вземах си въобще да скача, не викам нещо, ще се скача тук. То тук на този сне. Бате! Мога да се поборим малко. Ако скочим тук край. Да. Мога да се хузим. Не, въпреки че. Не, бе, залапя добре. Ако седиш така. Аз няма. Не, и си по-неподвижен, брат. Сеш си. Да. Няма да скачаш тук. Я да няма какво да харесва тук.
Добре, преди. Тук не мога да стъпиш. Много е гадно, аз от бата аз седи някакъв тървен и викам бата, много съм тях. Стап. Пак. Ляв десен. Пак. Цели средата, че се цели жоп. Дай пак. Добре, пак. Ляв десен, ляво куше. И пак. Много спусна. Маро скавика. И пак. Дай. Пак. И десен. Добре, пак. Без куше или прав? Прав. Пак. Пак. Добре, и десен прав. Много спусна тук. Нищо. Аре, дай още веднъж. Дай последна серия. И аз знах, Дай една последна, че да имам повече кадър. Давай се. Айде. И я бърка. Ляв, десен, ляво круше, десен, круше и апъркът. Ляв, десен. Ляво круше. Десен, апъркът, круше, апъркът. Пак е прекът. И апъркът! Айде! След тренировка тук е най-хубавото място да ядем. Параме из очкимбето, яхниката, каминката отзад. Лятото обаче не работи камината. Хапваме си и от тук после проверяваме рейса и пътър надолу, защото под този сняг ще се пребиеме на 1000%. Нищо. Налеко се яде. Идвам. Значи искахме да се пребереме с рейса додолу до колата, обаче заради силния вятър рейс няма и сега ще трябва да слизаме пеша. А мен изобщо не ми слиза пеша. Монката той е готов, той сега ще ни носи надолу. Айде! Брат, направо! Висо, то тук няма да е толкова зле надолу. Принципно не е студено, ма шибания вятър много пръчи. Право. Направо как ме е яд. Трябваше си купа един кон, братле, и тук надолу. Аз съм на кон. Роки Балбоа, кикбоксерската версия. Его е, превземи влога, момчето. Сега не падай, че... Ей! А? Сега кой по-тегъв? Гледай. Хей, ръчички, хей ги две, те ме слушкат най-добре. Едната ми е другата, а пък двете лицето. Нищо. Следващия път. Аз до година ще празнувам нова година в Дубай, между другото. Кои пари? А? Кои пари? От влога! Така че искам тежък сабскрайб, лайк, да се абонирате с камбанката. За първи път го казвам. Защото до година трябва да празнувам нова година в Дубай. И сега понеже ще празнувам в Дубай, той няма да празнува в Дубай. Ето. Няма да те взема с мен, бе, паляк! О, приятели! За БМВ-то с тази работа ходова част. С тази дегавите спирачки. Напругът пипнеш спирачката котва. Еми, пичове, това беше влога. Минахме през църква, разходихме се нагоре по Байк Кръстил, слязохме надолу, направихме една бърза тренировка горе, хапнахме, починахме си малко на кабинката, сега вече сме пред колата и апелирам ви, правете го и вие, правете го по-често. Няма нищо лошо в това да си почивате, като се разхождате някъде. Това е почивка. Да се абонирате.